Какво прави? А кое упражнение да прави? Тази продължавам. Продължавам пак. Как... Отново пак продължавам. Thank you.
смысла. Ой, няма значение. Как хванете, така е хванете. Само е важно да удържи. И обратно да помогаш.
Сначала. Фильм озвучил по заказу. Правильно, что теперь? Ну, не можешь мой это вижу. Что? Разве позиция за мен много лучше? Ты можешь птичку направить за мной. И ты самого бедного не видишь, что он тебе. Ты сам держишь и кажешь. Первым получено, ты его предалось? Да. Добрый. Где-то. Една усмивка на камера. Всички. Трето упражнение, дзюно ката. Изморил се? Не. С дзюно ката никой не изморява. Защо след дзюно ката почивка. 5 часа спи. Добре. Третото упражнение показвам. Аз сега показвам сяло. Упражнение после да разделя на части. Без пахнет. Така стои. Така стои. Така, така. Едно. Две. Три. После тях. После други. Някъм. После мишка прави наклон напред и изгледа така. После пак сядна. Сядна на гост. Иди в другите. Едно. Две. Три. И пак. Виж как работи. Така. Къде става? Пятък, пятък. Едно. Тази крака е тук и стане девица. Почвам. Лява, дясна. Лиза, иди немного вперед. Ага, так. Да, да, да. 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 Да.
ги. После, тази крика тук стои, убива. Тази крика стана на мястото и завърча. Сега стана обратно. Сега клякам. После, върбата напред, а краката изправи. Тук има сега болка малко, но това е разтягане. И после обратно стане на това. Така, да, става. Закаш. И сега само така, и тук трябва да изправи. Гребата да бъдат така. Тук има болка малко, да? Разтягам. Сега пак. Сливаш. Гребата изправи. Чака. Не тренирам крака. Изправи. И стане. Да. Така, един. Така, да. После, втори. Да завърча. Трябва да обърна тук. И така стана. Поставя право. Добре. Сега. Кляпиш. Кляпиш. Още. Сега. Гърбата е излъз надолу, а краката е изправи. Ага. Само гърба право. Така. Сега пак сяде. Гърбата си така. Стана на гърба. Така. Да. Тази позиция ти правиш така. Виж, аз правя така. Виж как нещо сяда на стулчето. И после само тази. Виж. После пак сяда. И на гърба. Да, почвам. Добре, мате, сега направим партньор за едно. Давай. По един. Един път аз справлю слиза, един път слюбо, един път спас. Добре? Балко до първо път, така да помогна. Добре? Да. По един път лява, един дясно. Гляда какво аз спаса. Аз хваща за ръка. Тук, видиш? И ви се прави какво? Така. Аз поставя тук ръка. Кога аз така направя, тогава тук. Да. После правиш какво? Така. Добре. Сега близо се правя. Хващате. Ага. Задължително да хващате ръка. Един час. Бирам. Добре. Тази ръка е тук. Завърся. Сега виж, ти можеш така да правиш мега в парк. Аз правя защита. И правиш по център цялост. Чакай. Сега вдигаш тук. Сега
разстояние от страны, как стало. Как ты справишься, да, услышите, какую тряпку ты справишь, верно, неверно, все. Чекай, чекай, чекай. Чувашки. Тебя лыка, чувашки. Добре. Само тази крика на место. Сука, после така. Чакай, чакай, държи рулката. Това трябва да държи. Сега. Виж, тук държи и тук държи. Аз съм да спаш. Сега, ти можеш видна да така завъртя. И аз спам. Така ли? Аз какво правя? Аз правя защита. Аз ако аз поставя тук, можеш да завъртя. А? Виж, това е защита. Ако аз схващам колан и така, виж, нищо не става. И ти тогава какво правиш? Клякаш. От център на тяжест. Клякай. Чакай, чакай, чакай. Държи право с клякай. Клякай. И сега само с краката. Работи ти. Дали не държи? Трябва да удържа. Така, а? Давай. И пускай. Дивиш на горе и пускай. Други. Така, а? Не, не, чакай. Така, така. Колко пъти направих? Три. Чакай, чакай. Първо. Давай. Пята на пята. Не, не, к своя пята. И така, така направи. Не, къде твоя пята? Не. Не, ти вярно правиш сега. В тази страна. Да, чакай, чакай. Само постави така. Сега, тази. Крака, къде става? Добре, и тук само така. Готово. Аз после така. Клякаш. Още и още по-низко. И сега идиш нагоре. И държи, държи, държи. Сега пускай. Да. Добре, още втори път. И после самостоятелно. Още гледайте как Лиза прави работите с така. А? Не знаю, как. Вижте как, това е хубава тренировка за крака. Без штанги, без знака. Ако така направиш 100 пъти лява, 100 пъти дясна, краката стане много здрава, да? И ти после можеш да удреш. Така. Аз хващам. Да. И ти сега правиш така. Виж, това е изваждане за равновесие, като направиш. После тази ръка идва до тук. Хваща. Меки мона. Хваща лъка. А, добре. Не слушка. Трудно? Не. Сколько? Не? Не. Да, я понял, что сейчас. Така. Ишка, сядаш малко по-низко, стане по-трудно. Но аз много лек. Аз го правиш по-трудно. Аз правил преди времето с един моите ученик, който е 150 кг. Да, помниш как? Да, хваща. Така той държи. Държи. Дясно. Почвам.
Любо, вас тука правите, а ми малко там. И така правим по ляво дясно 5. 5 кръга. Добре? Може. Гледни как правят Лиза сега. Аз правя техника, какво трябва да правиш, кой е отзад. Да, ръката тук сложа, аз държа. Аз после клякам надолу. От център на тяжест. Разбрах? Да. Видиш, аз клякам. Пусти. Трябва да изправи краката и нагоре. Кой е там? Изправи краката. Да, вдиги нагоре. Изправи краката, бе. Ще ти изправи това. Да се свеши това прав. Пошта си. Изправи. Изправи това. Трябва да изправи още по-особо. Как а защо трябва да тренираш тук за гърба? За кръста? Трябва да вдигаш тук. Гляди, така се сега показва. Любо прави. Гляди, какво става. Така, стана. Той пуска така, надолу. И стои. Центъра. Сега, ако аз лягам тук, трябва така, стане вертикално. Да. А така? А той държи? Ето така. А иначе как? Не става? Давай продължавам. Кой ще га прави? Така, стреми. И после придавай си. Направих малко, придавай си. Всеки ден става по-по-сок. Давай. Продължавам. Васко, добите си.
Ти правиш тук. И ти падаш. За теб трябва какво направи? А, така, виж, аз просто не мога да ги навеща. Аз крякам тук и просто дигам нагоре. За това прави предназначение. Добре. Разбрах? Тази техника направите. Не, не, хваща лъкъти. Добре. Лиза, Лиза, още нагоре да. Так, по-сериозно, сериозно. Хваща, кляк. Да, да, още, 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 още. Добре. Сега Лиза с Любо. Да, да. Така. Хваща. Така. Лякай. Секунда, извиняйте, пускате лето. Так, малко сериозно. Лиза. А, супер, супер. Любо, двете крака заедно по-леко, по-леко, по-леко нагоре. А в другите страна? Двете страни имам, значи двете страни правим. Добре. Сега Любо. А Любо, двете страни трябва да правиш. Ти хващай. Добре. Хубаво. Васко слиза. Така как няма значение. Голям, малък. Лиза, ти хващай. Така. Васко, не само пускаш, вдигаш така нагоре и после пускаш така, пак връща обрат по обратно път. Не, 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 така, първата. Така, да, завъртя, добре. Вдигаш, после така пускаш. Лиза, ти колко можеш така да вдигаш нагоре? О, Васко, ти малко да... Краката отзад прави. Не, не така постави. Да. Супер. Дай. Васко с Любо още един път. По-високо, високо, високо, още, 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 още. А, добре. Придавай се. Придавай се.
Давай, още, Васко, супер. Другите страни. Предавай си. Той не пуска тебе до момента, кога ти не предаваш. Иначе той може продължава да и ти падне. Добре, давайте 10 минути и ходим на